Продължаваме темата за изборите с българските абсурди. Седмица преди местните избори се появиха казуси в малки населени места, като този няма нито един кандидат за кмет. Подобен случай от търговското село Оралица. Следващата неделя там няма да избират кмет. Каква е причината и как се действа при такава ситуация? На живо от село Оралица Диана Игнатова, председател на Общинската избирателна комисия. Здравей към председателят на Общинската избирателна комисия. Госпожо Игнатова, как се получи този казус? Защо няма да избират кмет в това село с 250-300 жители? Няма да се избира кмет, тъй като в срока за подаване на документи за регистрация на партии, коалиции и инициативни комитети не постъпи заявление за участие и за регистрация за избор в това кметство. Точно. Това е странно. Не мога да го пролича като странно. Така са преценили съответните партии и коалиции. Вие какво правите сега? Ние уведомихме Централната избирателна комисия веднага след като приключи срока за регистрация, че за това населено място няма регистрация за заявление за участие в изборите за кмет на кметство Оралица и ще проведем там. Избори ще се проведат на 29 октомври за кмет на община и за общински съветници. Добре. Какъв е протокола сега? Това село не може да остане без кмет. Ще има, след като ние сме уведомили Централната избирателна комисия. Съответно, те поемат и имат естествено този ангажимент да сезират президента, който всъщност е този, който назначава, издава указ за определяне на провеждане на местни частични избори или както в настоящия случай общи местни избори за трите вида. Ако може да го по-упростим като това, което ще се случи, тези избори ще си минат, балотажа ще си мине и след 2-3 месеца евентуално още едни избори, за да видим, ще има ли кандидат за кмет тогава. Това е в правомощията на Централната избирателна комисия и на президента, но всъщност е така. Населеното място без кмет не би могло да функционира. Има е определен в момента кметски наместник, който досега е всъщност упражнявал правомощията и тъй като село Ралица вече е населено място, в което трябва да има кмет, той ще изпълнява своите правомощия до избора на такъв кмет. Тоест, сега Общинската избирателна комисия ще му удължи или Общинския съвет в Търговище ще му удължи правомощията до частичните избори? До избор на кмет на кметството. Така, той ще е кметски наместник. А защо се налага да има кмет, а не кметски наместник, който е назначаван от Общинския съвет? Защото е приета промяна в Закона за административното регулиране, в който е предвидено вече, че кметство е населено място, в което има над 100 жители с постоянен адрес там. Преди е било с над 300. В момента са над 100. Добре. Благодаря ви. За финал, само да обобщим. Защо според вас някой изпуснал май срока, не си е подал заявлението, поне да кандидатства за кмет или не е знаел, че трябва да има избори за кмет? Така ли да го разбирам? Не бих казала, че не е знаел, тъй като ние още в самото начало Общинска избирателна комисия определи изборните райони, в които фигурираше кметството на село Ралица като такова, което е определено за провеждане на избори за кмет на кметство. Просто, може би, към настоящия момент не е имало желание от страна на кандидати, защото знаем, че гражданите трябва да имат желание да бъдат излъчени като такива. Благодаря, госпожо Игнатова. Така, нямало е желание. Имало е възможност, но е нямало желание да бъде излъчен кандидат за кмет на това търговишко село. Благодаря ти, Мартин Георгиев от търговишкото село Оралица, в което просто няма кандидат за кмет. Както разбрахте, сега Общинския съвет в Търговище ще назначи изпълняваш длъжността кмет до следващите частични избори, които надяваме се вече селото ще има своите кандидати и ще може да направи своя информиран избор. Сега реклама.